Добро утро на зрителите на BTV. При мен гост е Росен Карадимов, съветник на премиера Станишев, сега мажоритарен кандидат, една от най-интересните фигури в тези избори. Добро утро. Добро утро. Благодаря за определението. Аз благодаря, че приехте покана, защото няколко пъти ви каних по време на мандата, но така ли иначе чак сега идвате в нашото студио. Защо толкова дълго време обгърнахте с мълчание своята дейност? И в политиката е много важно човек да знае къде му е мястото. Те 4 години работата ми не беше публична и тя беше свързана с максимално съдействие за реализация на определените решения, които бяха вземани, политически решения. В края на мандата мога да си позволя този лук да се поява публично и да изляза на избори. И тъй като чух анонса, който направихте, защо съветниците влизат в политиката, смятам, че това е елемент от нашето разбиране за успешността на мандата. Ако щете чисто психологически, факт е, че аз мога да погледна хората в очите и да изляза на мажоритарен вод. Означава, че нашата преценка за това какво сме направили за тези 4 години е добра. Защото ако имаш от какво да се срамуваме, аз или щях да се оттегля, или щях да се скрия някъде. Напротив, колкото по-ярко е присъствието в изборите и колкото по-настойчиво е то, включително в мажоритарен вод, толкова повече ми се струва, че ние убеждаваме хората, че с гордо вдигнато чело можем да излезем при тях и да ги гледаме в очите от това, което е свършено в рамките на мандата. Добре, но тази така тайнственост, която се обгърна около премиерския кръг съветници, всъщност не премина ли в другата крайност? Изведнъж съветниците на премиера станаха основни действащи лица. Вие отивате мажоритарен кандидат, не просто пропорционален в някаква листа за бута на второ-трето място, отивате като мажоритарен. Вашия колега Азер Меликов беше превърнат в основен герой на първата част от изборите от опозицията. Значи това само показва, че не е имало никаква тайнственост. Защото няма таен кръг от хора, нелегитимен кръг от хора, който в един момент да реши по този начин публично да се покаже. Пак казвам, според мен това е атестат за добре свършена работа. Това, че сме се превърнали в ключови лица, аз благодаря за комплимент. Благодаря, но това явно се дължи на нещата, които сме направили, защото няма как изведнъж да се превърнем в ключови лица в изборната кампания, при положение, че сме били най-мистериозните и тайните хора в страната. Винаги се създават такива митологеми и идеологеми около определени властови кръгове. Такъв е менталитета на хората. Аз смея да твърдя, че нищо тайно не е имало. Напротив, един много добре сработен екип, в едни много трудни условия, в една месомелачка, ако мога така да се изразя, защото аз за пръв път съм близо до епицентъра на изпълнителната власт и в тези 4 години видях за какво става дума. Не малко съм бил в политиката, макар и в предишни години, но трябва да ви кажа, че динамиката на изпълнителната власт, отговорността на взимането на решения, критичността на тези решения и техния резонанс, опасността от грешка, подлагат хората, които са там на върхово напрежение. Добре, обяснихте ли си сега вече с задна дата и може ли да го обясните публично, откъде дойде така атаката на президента преди известно време срещу съветниците на премиера Станишев? Президентът е една изключително уважавана институция и винаги премиера се е съобразявал с всяко едно изявление на президента. Аз не мога да знам първо дали имало атака от страна на президента и второ откъде е дошла тази атака. Сигурно той имал своите основания. Най-вероятно това е било липса на добра комуникация между двете администрации, между двата екипа, което е породило някакво изкривяване на информацията. Но аз смятам, че това е минало и заминало. Важното е, че двете институции работят в един изключително добър синхрон. Това е, искам да разбуля една от поредните митологеми, която съществува за напрежение между институциите. И президента, и премиера са в един прекрасен диалог. Но премиера е човек, който изключително много уважава разделението на властите и институцията като институция, така че той винаги е взимал предвид и се е съобразявал с мненията, изразени от президента, и те никога не са били схващани като някакъв опит да бъде атакувана премиерската институция или като... Никога не се е появявало ревност в този тип отношение. Каква беше ролята на премиера в Тройната коалиция? Дълго време се създаваше впечатлението в обществото, че Тройната коалиция се управлява по-скоро от Сакскобургготски, от Доган, отколкото от премиера Станишев. Кой взимаше ключовите решения? Аз мисля, че резултатите на предстоящите избори ще опровергават тая поредна митология. Ролята беше ключова. Ролята беше ключова, защото
основното качество, което премиера наложи в началото на мандата, това беше диалогичност и консенсус. Всъщност без такава фигура, като него, която много тънко можеше да прецени кога да удари по масата и кога да отстъпи, тъй като в една коалиция компромис е ключов компромис, ние просто нямаше да реализираме успешния мандат. Постепенно най-обругавания в началото орган, политическия съвет на коалицията, се превърна в един ключов политически консенсуален орган, който взимаше най-важните решения за страната. И благодарение на, пак казвам, на тези консенсуални качества на премиера, беше възможно да се намери онзи тънък баланс, в който всяка една партия да удовлетвори по някакъв начин своите тактически намерения и в същото време да не бъде поставено под съмнение стратегическото развитие на страната. Така че, ако трябва да кажа коя е била ключовата фигура в тройната коалиция, не защото съм пристрастен, но без никакво колебание, това е Сергей Станишев. Добре, мнозина сега биха казали, че всъщност тези компромиси, които е правила тройната коалиция, не са добре за политиката. Че в политиката коалиция е мръсна дума. Виждате, че вашите основни опоненти, ГЕРБ, залагат основно на това, че те трябва да управляват държавата еднопартийно. Една партия, една власт, един премиер, без компромиси, без зависимости. Атакуват ви основно, че сте били зависими от тая или оная партия, от тая или оная прищявка. Значи това звучи много романтично и е много красиво. И аз бих могъл от името на БСП да го кажа същото. Да, ние искаме да управляваме, знаем, можем да управляваме. В политиката обаче това, което искаш, не винаги се случва и смятам, че само след 2 седмици тази теза на ГЕРБ ще бъде поставена на много силно изпитание. Защото политиката е компромиса на възможното. Много е важно да знаеш докъде да отстъпиш. БСП и премиера специално е правил много компромиси в тези 4 години. Но нито един компромис, първо, с националния интерес на България и второ, с стратегическите цели на Българската социалистическа партия. Ако рекапитулираме периода, от който излизаме, ще видите, че може би и благодарение на тези компромиси, БСП почти на 100% е реализирала своята предизборна платформа. Ние бяхме обвинявани дълго време, че сме водили дясна политика, но сега, когато теглим чертата, се оказва, че резултатът от тази политика е изключително социален. България е една стабилна държава, една финансово осигурена държава. България поне за сега не е в епицентъра на кризата и това не е защото кризата ни е заобиколила, а защото България има 28 милиарда валутен резерв, защото България имаше през цялото това време 6% икономически растеж, защото България успя да акумулира такъв тип ресурс, който да удовлетвори постъпателно и непрекъснато увеличаване на пенсиите при 2 милиона и 500 хиляди пенсионера, който можа да осигури над 400 дни платено майчинство в България и който доведе до повишаване на заплатите с темпови ръстове, които бяха непознати за предишните мандати. Не, че това е много, защото базата е ниска, от която тръгваме. Но ако сравним тези резултати, ще видим, че в крайна сметка ние сме водили една изключително социална политика по своя резултат, защото, господин Бареков, в условията на икономически растеж, на бюджетен излишък и на солиден финансов резерв, дори и лява партия като БСП може да си позволи и тя съчетава интереса на труда и капитала. Значи можеш да стимулираш бизнеса и в същото време, стимулирайки бизнеса, да освободиш ресурс, с който да водиш една изключително адекватна социална политика. Добре, не подценихте ли кризата сериозно? Ето от опозицията казва, че мерките, които можеха да се вземат много по-рано. Много пъти се казваше, че на практика кризата няма да засегне сериозно България, защото ние сме така по-стърни от основните тенденции в световната икономика. Аз само ще позволя да продължа мисълта и ще се върна, защото тя има връзка с вашия въпрос. Когато обаче влизаш в условия на криза, и тук много дебело искам да акцентирам върху това съчетаване става все по-трудно. От тази гледна точка избора на 5 юли ще бъде ключов избор, защото много е вероятно в следващия мандат разделението ляво-дясно вече да проличи много по-отчетливо. Защото, пак казвам, в условията на бюджетен излишък, икономически растеж и солиден финансов резерв можеш да съчетаваш интерес на труда и капитала. В условията на криза обаче трябва да избереш. И тук е голямата разлика в момента между партиите в предизборната платформа. Когато кажеш, искам да намаля 5% осигурителната тежест, преди 2 години това щеше да звучи като много адекватно действие и най-вероятно ние щяхме да го стимулираме.
такова действие. Ние намалихме доста това, което предлагат сега вашите опоненти от ГЕРБ.